проекта на Националния план за възстановяване и устойчивост е заложено реализирането на програма за публична подкрепа за развитие на индустриални зони, паркове и сходни територии и привличане на инвестиции. В нея се предвижда насочване на близо 417 милиона лева за дейности, включващи подготовка на терени за инвестиции, изграждане на довеждаща, зелена, специализирана и или социална инфраструктура в минимум 4 индустриални паркове или сходни територии. Оказва се обаче, че област Видин не фигурира в плановете на правителството. Ние не сме в плановете на настоящото правителство и в плана за възстановяване и развитие, като регион, в който ще има индустриална зона. Видин не попада в тези градове, въпреки че предварително беше заложено така през края на правителството на Борисов, нали, когато се подготви плана за възстановяване и развитие, престана да се говори за това нещо и сега се оказва, че не сме попаднали там, защото по думите, цитирам на министър Лорер, ще се инвестира в индустриални зони там, където има частен интерес. Няма как да има частен интерес в регион като Видин, до който няма път, подчерта Кирова. И отново напомни колко важна е инфраструктурата. Е, довремето с това, ако Лорер развиваше частната си фирма, най-логично е да направи индустриален център там, където има частен интерес. Но понеже министър, вице-премьер и отговаря за държавата, той и онези, които са около него, би трябвало да развият такъв индустриален център, такава зона, там, където искат да събудят икономиката, там, където искат да помогнат и би трябвало с съответните държавни мерки да могат да насочат инвеститорите към съответния регион. Освен Видин, в България има много периферни региони, които са слабо развити, допълни заместник-председателя на Народното събрание. Ние имаме 5 или 6 основни града, в които има развита икономика, всичко останало страда и боледува. Ако не се обърне внимание, ако няма специална преференциална политика към регионите, ние загиваме с бързи темпове. Категорично ще подкрепя законопроекта за старите столици на България. Той ще ни даде възможност за достъп до много по-лесно финансиране на културните ценности, които имаме, отбеляза Русица Кирова. Ние имаме с какво да се гордееме като история, имаме изключително много исторически паметници и забележителности, които бихме могли благодарение на възможността, която ще ни даде този законопроект, и да финансираме, и да доразвием, и да покажем на хората около нас и на света. Така че да, аз категорично ще подкрепя този законопроект. Надявам се и колегите да го подкрепят от нашата група. Радвам се, че е внесен. Това е законопроект, който преди 5 години също беше изготвен, същият, почти идентичен. Само сега е разширен с няколко от градовете. Доколкото знае, има сериозна заслуга за това да влезе Видин в законопроекта, колегата, който от Има такъв народ и който всъщност е сред вносителите, така че радвам се, че някой полага усилия в тази насока. Приветствам всяка една такава инициатива, но мисля, че това няма да развие икономически региона, подчерта народния представител. Но ще ни помогне да решим част от проблемите, които са свързани с културните забележителности. А ако искаме да развиваме Видин като туристическа дестинация, това е пътя. Трябва да намерим начин да получим финансиране за всичко, което в тази сфера бихме могли чрез държавно финансиране и държавна помощ и подкрепа да се възползваме от тази възможност. Така че да, аз ще подкрепя този законопроект и много се радвам, че Видин попадна в този списък. По време на пресконференцията заместник-председателя на Народното събрание коментира и високите цени на електроенергията. Повече за това ще ви разкажем в следващите новинарски емисии.